9 април, добро утро, часът е 7. Дедо сега ще ме закара на работа. Снощи не ви снимах продължението, понеже бях навън до късно. Фенера малко не сработи. И така, бях възпрепятствана да измета, защото дедо е заключил метлата в гаража, пък ключа за гаража останал на връзката с ключовете ми в Хондата. А Хондата е на ремонт? Така че днеска живот и здраве. След като нарежем дървата, когато се прибера от работа, може би, ама по-скоро не. Кажи, че си взимала стълбите направо и стръпнах, човек. Какво? Кажи, че си взимала стълбите направо и стръпнах. Кои стълби съм взимала? Е, тая е голямата алуминиевата. Е, само едната, да. Тя е и тука, а другата къде е? Е, другата част на стълбата е долу. Ага. Добре. А другата стълба къде? Коя друга част на стълбата? Имаш и алуминия в стълба, тази с плитъч на две. Не знам къде е. Стига, човек. Да. Ето. Имам си личен шофьор. Когато стана без кола. Шишо, какво ще кажеш ти по въпроса? Важното е, че стълбите са там. Да, понеже майсторите си бяха донесли стълби, много е между другото. Ти пита ли откъде можеш да купим такива? Не, питах дали ще не ги оставят. Те казаха, че ще не ги оставят. Как така ще не ги оставят? А докато си ги съберат? Докато свършим работата, той вчера ще не да ги взема. Викам, трябва да окастриме дърветата, може да ни ги оставиш. Разбира се, вика, че може. Като свърши работа, ще дойде да ги взема. Добре. Значи няма купуваме. Все пак, знаете, една такъв дребен тарикат. Това е положението. И колко е грено на слънцето на поляната. Да, да. Добре. Отиваме на работа да се трудим. После ще ви покажем какво ще правим вкъщи, след като свършим работа. Не съм сигурен дали ще се случи и това. Че пак нещо, часовете за съд ми дойдоха малко. Моите шишо. От да. Сън спомен няма, както казва Нетко, когато дойде време да си почиваме, там ще пише тук почива. Да. Е, да, ма тук никъде не виждам тук работи. Еми. Еди, кой си? Айде сега, всички са видели, че не работиш. Добре, хайде. Така, сега ще се намеси и аз малко във видеото на Кали. Вече сме с Мирко, отиваме да правим един покрив. Което реално този покрив ни няма да го правим. Сега ще го бутаме още. Сега го бутаме. Тоест виждаме целият процес. От бутането до направенето. Да. Какъв този модерен покрив ще бъде? Като този дец си го правил или малко по-шалала? Той ще е модерен покрив. Ще има едни чупки работи. Ама трудно за обяснение. Добре, значи ще покажем. Тъй от време на време показвам какви ги върши този човек. Така че... Пак сега... няма да е подпрян на 50 места, просто ще се направи повече, отгоре ще се дигне не точно двускатен покрив, ама да. В смисъл ще има козирка над входната врата, която също ще е двускатна, което мен лично много не ми харесва, защото ще има лами, които в бъдеще може би ще са проблем, но това е друга тема на разговор. Да, еми ще покажем сега събарянето, в смисъл пак отивам да му ударя едно рамо. И нещо друго иска да кажа. А, като са, след като оставих Кали, отидох при Миро и Миро ме посреща с някакъв подарък, който пък ти си ходил на, да направиш баня ли си правил? Да, баня. Баня на наша зрителка. Да. Добре. И тя по тебе ни е изпратила подарък на нас, така че да. Казвам го да знаете. Благодариме, получили сме подаръка. И така, смисъл малко да разнообразиме видеята, да видите общо взето как минават. Дните ни, че положението си е напрегнато. Да. Реално, мислех, днеска идеята беше да ти ударя едно рамо, за да мога да взема щилката. Само, че с нощи се прибрах късно, тази сутрин станах в 6:30 и едва ли след като ти помогна на тебе, ще се прибера вкъщи да режа дърва, ама... Да. Все пак мога да ти я дам, нали, бутнем ли покрива, мен не ми трябва. Ако ще... няма да ти трябва, да, утре в други ден, за да не бързам да ти я връщам. Покажи какво има отзад. Какво има отзад? Ма най-отзад някакви, моля да покажа. Еми има, да, винилче, нали така? Да.
Така това е, за да може като махнем покрива, да го покрием, защото ако завали да не протече вътре, нали? Именно. Добре, подготвил си са. Да. Ами, какво да кажа? Търсиме ли хора още? Ми за момента сега отиваме да забираме още трима човека, ще видим как се представят, може да търсим, може и да не търсим. Добре, значи въпреки късните часове, ма ти знаеш, че си намерил хора, защото клипа с работното време още не съм го излъчил заради това. Нищо. Да, някой ако иска да хваща занаята и си търси работа, ето го човека. Въпросът е, че не съзнаете момчета, дето ще дойдат колко са работни. Да бе, то нищо не пречи, някой да се свържи с нас. Абсолютно. Пък, да. Да, аз като гледам, няма много примиращи за работа. Съгласен съм. Така че, ако на някой нещо, нали, да. Това е. Кафенцето още не е подействало, въпреки че вече съм изпил едно, ще изпия още едно. Аз и да после кажа, ще говорим. Кажи. За кафенцето. Този буркан е 750 грама, по два пъти го пълня на ден. Ужас. И пак не работи. Еми, трябва си и почивка, Бирко. Не трябва, става само. Не става само с работа. Добре. Знаеш, че тук има полицай чак пат. Няма ги. Имаме една глоба тук. Ага. Включване. 12 часа. Като се има напред, сме започнали да работим в 11, защото малко транспорта ни обърка и така нататък, и така нататък. Сега показваме как изглежда покрива. Чакай да завъртя камерата. Ето така изглежда към момента покрива. В смисъл, ние го събаряме в момента. Ето и двора как изглежда. Както ми се иска и нашия да изглежда един ден, ама нали да. Няма да изпадаме в подробности. Така, ето така. Уу! Тук всичко беше с керамиди отгоре. Ние ги разкарахме. Ето тук сме паркирали камиончето и директно отгоре хвърляме. Тук беше с мазилка и тухли, така до половината. Това също сме го съборили. Абе, всичко за един час. Да не кажа, че реално работа, половин час. Сега се качвам горе, за да ви покажа и отгоре как изглеждат нещата. И нали, най-важното е да видим и после как ще изглеждат нещата, след като приключи мир от тук. Но дали ще снима, или аз ще дойда да си го снимам лично, все още не мога да ви кажа. Почва да става много топличко. И така, качвам се горе да ви покажа. Ето така изглежда покрива. Към момента това там беше цяло. Ние почнахме да го режеме. Гредите се хвърлят отстрани, а керамидите директно отгоре в камиончето, както вече казах. Ето какъв покрив е имало до момента. Сега тъпото е, че не съм взимал статива, защото наистина се получава някаква много яка бригада. И момчетата. Ще станат ли нещата, момчета? Опа! Ето водичка. Така. Едно време не е имало прави дъски. Работило се бахти с едно склони. Ето склони от гората и пак. Той покрив на колко време е според вас? Поне на 50 и повече години. И според мен е в добро състояние за тия 50 години. Естествено, на миро покривите ще издържат минимум 100. Най-вероятно няма да са живи хората да се насладят на покрива или да го видят в такова състояние. И така, тук имаме още малко керамидки за сваляне, които от тук директно в камиончето. Тук се прави една верига и ще да бъде супер яко за хиперлапс, ама нямаме статив. Така, ето тук е дървения материал отстрани. Човека каза, че тя да си го режи и да си го прави каквото си иска. Така, понеже Миро го няма, това е заместник бригадира. Кажи, заместник бригадир, каква е идеята? Идеята е да бутнем покрива, че много боболечки има и много са наяли самите гради, ребра и това не е желателно, защото с течение на времето те ще го проведат в по-голямо състояние. И заради това е причината, основната причина да се направи нов покрив, който да даде живот и най-вече създаването на втори
под по-кривен етаж. Аха, тук ще дигне нивото, така ли да разбира? Ще дигне нивото, тук ще има 25 см височина из цялата конструкция на самата къща, а височината, най-ниската точка на билото ще бъде 2,20 или 2,40, според зависимост какъв ще бъде използваемия етаж. Да, а те тук е надолу реално, тя къща също е дървена. Всичко е дървено, това и го е страх. Кал, чит, дето викат едно времешне, чит, слама и кал. Ясно. Ето това, може тук да го покажеш, това е глина. Тази да. Глина, едно време са копали хората и са мазали с слама и са бъркали с краката в едно дървено голямо корито или на земята, където е било. И тогава са е мазало с такива, правени са от глина тухли, кални, в калъпи и тогава са го изграждали по този начин. Това ще означава, че къща ще е топла. Технология, тогава вече е с другите тухли, които са вече... Да, защото от другата страна има тухли. Тогава това е било. А тук са си глинени, да. Не е имало една врата, която са използвали тавана. Едно време, ето тук можеш да видиш хората, където са имали магаре, има подкови, има сърп, коса. Да. И които са ги използвали на времето. А сега вече има косачки и така нататък, има трактори и магаретата вече са неизползваеми в този район. Ето то е ръчна бургия. Е било дрелка. Дрелка, да, да. Която са въртяли и са пробивали дупки с бургии. Тя всъщност самата дрелка си е цялата била така извита, самата бургия си е била на самата дрелка, е нямало прекачване и това вече се върти да се правят дупките, които са заклинвани, самите пирони и така наречената тази циганска скоба. Това се казва циганска скоба, тази дебелата. Това? Това се казва циганска скоба. Аха. Това най-вече се е използвало на времето за закрепване на дървен материал, на конструкцията и на всичко останало да се направи покрив. Реално. Има лява, дясна и права. Да, тази сега в момента, като забиеш тук. Може да използваш и лява, може да използваш и дясна. И забива тази града. Точно така. А и... правата е централна, която може да държи там отгоре, на попчето и на градата. А те да. С левите и десните могат да се използват едновременно за тази града и за тази града. Ясно. Ти си готов ютубър, бе? Готов съм, бе. С Миро само се караме, говори по-силно, не си мънкай под носа. А че трябва да сме популярни вече в този канал и да имаме работа яко. Добре. Момчетата са силни, бачкаме здраво. Добре, така е. Само да покажа и гледката. Перфектно. Направо е уникална красота. Перфектна, чист въздух, спокойствие и силна храна. Много е красиво тук. Красота. Да, чист въздух, спокойствие. А тук овцете? Да, е, чакат за Гюргъв ден тук да... има си хора, де си гледат животинки, кравички има на, там нагоре, там има крави. Виж къде са там крави, виж ги, там зад къде? Черещ. Зад черещ, да. Слиш. Малко да по-насам. Оп, през градичките, виж къде са там. Аха, да, да, да. Кравичките, чакай. Там едно време е било това, у собственика разбрахме, това е било бившото ТКЗС. Всичко е цъфнало, абе, неземна красота. В смисъл, в България си е най-красиво човек. На мене много ме харесва. Дори така някаква пусто, защото това са си някакви деворасли сливи. Не използваемо явно и заради това така останало, не е използваемо и вече тук са израснали слива, джанка, има по-надолу орех, ябълки, е тук има други, които това са млади джанки, все още не са цъфнали, но тази по-старата е цъфнала. Това е дърво смърч, ела, което е едно от най... използваемите за дървен материал. Дървен материал за направата на конструкции, на покриви и така нататък. Супер. Еми със сигурност ще е интересно да видим готовия резултат тук. Ще го видим след една седмица горе-долу. Почваме началото, даваме старта на новия покрив. Добре. А къде е Миро? Ще разберете малко по-късно. Някъде скатава това момче. Aujourd'hui, c'est certain.
Така, вече пак сме на покрива. Сега да обясним нещо, защото аз, както ви казах в предишното видео, наточих на Виктор щилката, ама някакво на магия. И сега тук гледам, че Стивчо и той си донесъл някаква пиличка и стържи с нея. Майстор, обясни каква е системата за точенето. Трябва да завърташ пиличката по зъба. Говори бе! Значи трябва да завърташ пиличката по посока на зъба, според зависи наклона на чертата, която е дадена. Целта е, когато въртиш самата пиличка, да изкарва стружката навън, за да я изкарва, нали, да не остава вътре в самото зъбче. Защото когато остава вътре в самото зъбче, тази стружка не позволява хубаво на пилата да наточи зъбчето, а само пресъргва и не може да наточи хубаво зъбчето, на което трябва примерно на нас да бъде остра веригата, за да може да вършим работа, да режеме. Нали, този материал е доста пресъхнал, той е дъбов, по-кораф е като материал и иска малко повече, нали, да бъде по-остра резачката, нали, за да не напълваме самата машина, защото ако напълваме самата машина, по този начин даваме по-голям разход на гориво и има вероятност при по-голям натиск на самата машина да му избуша буталата. Това означава, че избушите буталата, по-добре и за скрап няма да ни я взема, да фърлим някъде, където няма човек да я намери, защото после ще напсува и да си купим нова. Я направи бавно за това движение. Ето само да движението по наклон на зъба и правим това. От тук не започваме право, а започваме с това движение. Ръката на не е така и когато стигнем до края на зъба, тя сама си отива. Да. И при това положение ръката ми е завъртяна. И самото движение и навъртването на пилата изкарва стружката навън. Да, то е само да обясня, че тук външния ръб... Чакай, че то... Покажи го с пилата. Този. Това, да, трябва да се гледа. Значи, принципно винаги се гледа самия джоб на самия зъб. Значи, те са двустранни. Едното, единия зъб, единия джоб е от тук, от дясно, а другия е точно насреща, което създава по-хубав и по-голям раз, защото това е режещия зъб. Самата дълбочина на зъба изкарва по-ситна или по-дебела трица, по-едра. Значи по-едрата трица, която изкарва, означава, че зъбът е наточен добре и джоба е добре направен. А когато търкаш само десният ъгъл, значи той реже само с повърхността, без зъба и тогава се изкарва много ситна трица, дори на прах и това означава, че не реже. И не е хубаво, тогава създава по-голямо напрежение на самата машина и за самия венец, на зъбчатката на зъбното колело. Тогава може да придаде така, че самата шина, т.е. някой казва дъска на това, но това е правилната дума на тази дъска, се казва шина, която тази шина държи с каналче самата верига, в която се движи така, която омаслява тук и създава по-добро движение за смазването и движението на самата верига около шината. При това положение, когато има по-затягащо положение и маслото не е омаслено добре и зъбът не е наточен добре, тогава тази шина, така наречената, от самото напрежение тя може да пресинее, едва ли не се научи да изгори. При изгоряло положение някой може да пробва, нали, някакво желязо, да прегрееш горелка, да, и да видите как става лилаво, сино и така нататък. Това означава, че си дал много голямо напрежение и натиск на самата дъска, шина и верига. И това означава, че не е наточен самия джоб, го няма, не е наточена веригата както трябва и не е опъната хубаво. И не е опъната хубаво. Тогава идва хомологията при натиск. Примерно ти натискаш повече, защото тя не реже и труда става много по-голям и се изморяваш много по-бързо. А колко трябва да бъде с луфта, примерно? Значи луфта, да бъде... луфта при да добра верига позволява да не стига почти при отворено положение до 1 см. Това горе-долу доближава отвора му до 1 см, но това е много по-лесното движение в самия канал на самата дъска. Ако е повече от това, което го дават в допустимо, тогава вече самата верига може да се откачи тук от запчатката или отдолу от венеца и да изкочи и да направи беля, да удари крак или нещо такова и да се развали почти и повечето самата верига или шината, и това означава, че трябва да си купите нова верига, нова шина или най-вероятно да смените вътре зъбното колело с запчатката и венец. Камиончето ни дойде, вече изпразни кереметките първи. Тише.
ковачи са си ги правили и са баш си ковано. Говориме за циганските скоби, че са от истинско желязо и си е специално ковано. Не е от някаква изкривена арматура. И ето показваме, тук е влезнало на среща, а тук е влезнало в тази града и държи с глобка. Ето там има друга, тук има, ето там има. Може би някъде друга има. На всякъде целият покрив има, да. Ето тук също има. Но това е едно, са си били, са си ги ковали ти от наистина истинско желязо, а не сега от една шестица или осмица арматура, вземе го от сгъне, отрежа го с флекса отпред, му направи един връх да може да се закове и после не правиме нищо. Той става много меко. Е, още като почнеш да я ковеш и тя се изкривява и забравяш за случая, по принцип. Да. Не е за предпочитане, има хора, които ги слагат, но ние работиме предимно повече с винтове, ако трябва по-дълги, чертаем си, ако трябва на хикс или на квадрат, както трябва, но вече не ги използваме тези скоби, защото ако е видим покрива се вижда и те ще се виждат и става грозно, клиентите не ги предпочитат. Нали сега, примерно, ако се затваря двойно затваряне на тавана отдолу с хвата, и да се накове дървена лампера или гипс картон, да останат вътре да не се виждат. Смисъл е добре, нали, да се сложат за по-голяма здравина. Функционални са, но са грозни. Точно така, но за видим покрив са грозни и не им харесва на клиентите да ги виждат и така нататък. Добре. А вие, господине, какво правите днес? Ще чистите ли вие покрива? Разбрах, че са ви хубави виляниците. Уморим животните. Така, в ефир сте, кажете, господине. Давайте сега да видите животните как създават живот. Ето. Това всичкото нещо го е събирало из гората и яйцата са вътре, виж ги къде са. Сериозно ли бе? Е, там са. Ей, ма дай да ги преместим някак си. Край повече няма да ги вземе после. Стой бе. Там са. Ето ги. А, ето ги бе, как да няма, аз съм ги видял. Ето виж какво означава живот. Гледаш? Ей. Сега това е някакво малко или е връбче, но така като гледам май не е връбче, а е нещо по-красиво като калдаринка в рода на връбчето. Може би е... ето по-голямо е перото. Не мога да предположа, не е калвач на 100%. Тук значи? Ето ги. Кое бе? Ето ги бе. Още яйца? Още 4. Е, много тъпо ми стана така. Ама трябва да има още, не са само тези. Те не раждат. Ти означава, че няма такова. Няма мишки там. Не, мишки тук няма. Сега въпросът е, че тук това нещо погледне колко време явно то смъх го е влачил това връбчеле. Не знам точно какво е. Нямам си на идея, но погледнете с колко ли време го е градил тук да направи дом. Да. Така наречен до ето. Ето. Да, още едно яйце. Но не знам, дори и да ги запазим, аз мисля, че те като померишат, като зайците, като померишат, че има друга намеса на... Ето направо ще е разбито гнездото, да няма да има. На човешко същество или на нещо друго, няма повече, мисля, че няма повече да ги приемат. Да. По-добре, изпахме това тапанта тук. Надолу има още, това цялото надолу е гнездото. Но явно тук е било... А откъде са влизали, бе? Ето. Аха, и от това малкото. Там са влизали. Нещо от рода на връбче, обаче с по-голям тако. По-голямо перо. Което не мога да установя точно. Гълъб нещо да е? Не, не е гълъб, то гълъб тук не мога да влизе. И няма такова перо тънко гълъба. Неговите долни крайници са дебели. Лястовички да не? Не е лястовичка. Те са с по-малки къси пера. И лястовичките правят гнезда на открито. Те ги правят от долната страна, изграждат ги от кал или нещо подобно. Да, те по таван, по такис неща, заради плъхове, мишки и така нататък, те във вътрешни помещения гнезда лястовица не прави. Тя само прави отвън. И сега почва да ме фаща жал, защото тук не е само едно, а са две. Виждаш ли двете как са кафеви? Да. А другите двете са... Те са три даже. Шарени, да, три са шарени. Това означава, че тук има два живота, не само един. И от рода на... не вярвам да е връбче, но не знам. Голямо са му перушините за връбче. Може и връбче да. И не знам.
Пайте на такова, че ги само въркате, че ги хвалим долу. Просто да не ги затихам. Е, ние ще ги свалим долу, ама къде ще ги оставиш? Ето. Там е тук. До тук я докарахме. Ето долу камиончето, за втори път вече почти е пълно. Почти сме готови. Айде и Мирко се появи. Много странно изглежда с този бял гащеризон и с тази сине шапка си, като... Аз съм за малко. Сега какво правим? Ще заварим и тази врата и тук. Ага. Защото камиончето е обласнал ония ден и я изкърти направо. Тя малко е поизгнила, ама ще го правим. Добре. Покажи защо ма нямаше цял ден. Дай да покажем, иди. Щото не е, защото не ти се работи. Екрана ли те е изцапан или камера? Да, нали? Е, вече си истински професионалист. Е, 4К. Чувам такива работи ти правят впечатление. Е, как? Кажи казваш. Тебе? Тарам! Бате Мирко има работен бусинг. Да. Гарне, много здраво, сериозно. Джанта, манта. И с хубави гуми зимния. Трябва му ги сменя. Хубави зимни гуми, добре. И най-важното, има газ. Има газ. Разкажи де. Какво да разкажа? Какво е това сега нещо? Бус, работен. Колко пари? Или тайна ще запазим? Да пишат в коментарите според тях колко струва да. Това. 500 лея. Чакай малко, те моя го оцениха на 500 лея, значи той е... Сигурно са ти дали пари да го вземиш. Да, дадаха ми някакъв лев. Гледай как си го натоварил. Има седалки, има си всичко. Ао, кожичка. Не е кожа, а е плате. Еми като гледам как си го натоварил, не си дал много пари за него. Май, обаче гледай. Май, ти си го взел работен, да. Гледай, фърляш само матрака отгоре и си спиш. Е, тавана малко му е получукан, това е това. Фолио има на стъкло. Тавана прилича като на фургона както е. Да, ама той е тук иска две видни само. Е, така да се дигне и горе да остава приемливо. Е, па да. Просто нещо седи на пъната, но чак толкова внимание няма да му отделям. Добре, има газ, двойка, бензин. Да. Стой колко коня? Много 100 коня, 90 коня. Девек? 25 лева му данък. Малкият данък. 25 лева? Е, баси. Еми супер, ма гледай каква гума имаме, човек. Гумите са хубави. Ами това е много добре. Трябва да ги сменя. Да. Еми супер, честито, със здраве да си го ползваш. Трябва да видим само разхода кършам. Е, какъвто и да е, на газ е, човек. Е, дадем, ако е 30 газ. Няма да е 30 газ. Няма, няма. Ще го пипнем, един нов изпарител за 80, 100, 150 лея и си готов. Аз мога да го оправя много бързо. Изпарителът ли? Не, всяка ли, че сменеш мембрани на изпарителът? Нищо няма да сменям. Тук има една врътка, така, дето пускаш колко газ да ти пуска и намаляш. И като не пуска газ, няма как да гори. Да, ма като не гори, не върви. Еми, все ще ма закара до обекта. Е, добре, хубаво. Може да е с 60, ама ще стигне, нали? Добре. И няма да е с 30 на 100. А кажи колко пари си дал за последната седмица за гориво. Че Стефан ми каза преди малко. Хиляда лева за една седмица за гориво. Да, горе-долу. Да. И на колко километра се намираме от София? В момента около 60. Да. И това всеки ден. Ама това е тук като обек. Другия беше на 110. Мале. 110 отивани, 110 връщани. Да. И отиваш до магазина. Магазинът ти е на 15-20 км. Отиваш днеска 5 пъти до магазина. И ти става лошо. Да. И на портфелчето му става лошо. Добре, сега ще завариме вратата и после направо ще ви покажа готовия вариант, защото не сме взимали стативче. Да. Should we?
Ай даваме 6 без 10. Ето така вече изглежда покрива. Днеска значи от 11 часа до 6 часа. Ето го покрива. Просто го няма. Ето. Няма козирки. Няма абсолютно нищо. Един комин. Там едни дъски, които им трябва за кофража, може би. Завързване на арматурата. Тук ще се правят пояси. И ако на Мирко му се занимава, направя едно видео. Ще видите как е свършил работата след около месец. Още веднъж ви показвам прекрасната гледка. И отпрашваме към София. Така, 7:30. Миро ми дава щилката за домашна работа. Да си, не знам колко бензин има. Да си донарежа вкъщи дръвцата. Да не се разтича от някъде по случайно. Да. Да си донарежа дръвцата и сега ще видим като се прибера дали ще режеме дърва, защото наистина съм много изморен. Майстор, и... доволен ли си днес от свършената работа? Доволен съм и съм доволен и от себе си, и от теб съм доволен, и сме си направили много хубави покупки, на който не му харесва, нищо не разбира. Аз моето още не съм я показал, ама айди загадъчно. Айде стига толкова. Нали? Ще направим допълнително ревю на автомобилите. Само да мине малко време, да видим как се държат, нали, да имаме ни наблюдения, защото за един час каране не мога да кажеш нищо. Общо взето сме си ги купили на цени от зрънчо, такива. Важното е, че има. Да. Сега аз се прибирам и малко по-късно може да ни дойдете на гости, ама ще видим, ще ви държим в течение. Ще го измислим, ще се чуем. Да. И така. Чао за сега. Така, приятели, сега да покажа тук какво има. Юху! Печеме малко мръвички, защото чакаме гости. Прибрал съм се, изкъпал съм се вече, превел съм се във вид, падна ни кърпата. И сега да ви покажа колко е часът. Часът е 9 без 10. Да, и се прибирам аз и гледам, какво гледам, заварвам кали на моя компютър. Седи и пак с една тъпа физиономия. Викам, какво става, Шиши, какво става, любов моя? Аз съм с тъпа физиономия, защото днес цял ден напред-назад, напред-назад, без кола, това е убийство. Да, но като цяло беше и с тъпа физиономия, защото какво ми прочете веднага след като те видях? Е, откакто канала ви стана платен, свободните видеа са под всякаква критика. Това го е написал Здравко Ярданов, 672. Добре. Бате Здравко. Сега имаш... човека... Да, видях после, че човека е добронамерен. Е написал, но... разбирам ви, гледам ви, канала е ваш, показвате каквото решите, ние просто изразяваме някакво мнение. Респект за това, което правите и успех. Добре. Благодаря ти за този втори коментар, защото, както виждаш, Калида се усмихва. На всички вас ви обясних, че трябва само готини коментари в нашия канал, защото не искаме да триеме така коментари, нямаме време да трием коментари и въздействат на психиката на жена ми. Така, значи, че, все пак... Само да кажа нещо. Да. Че ако искате коментарите да се взимат под внимание, то нека да има наистина нещо градивно. Факт е, че имаше хора, които през последната седмица бяха написали дословно някакви мои думи. Факт е, няма какво да си кривия душата и на бялото да кажа черно или на черното бяло. Обаче, хора,
ще ви кажа още веднъж, че нито вие живеете нашия живот, нито ние живеем вашия живот. И колкото и да искаме да сме позитивни и да се радваме на нещата, които се случват, макар и бавно и трудно, когато имаме и кофти ден на всичкото отгоре, както започна и тази седмица от вчера, един такъв коментар направо те изкарва от кожата ти и как да бъдеш и спокоен, и щастлив, и да се радваш на живота. Нали? Другото, което е, че аз нещата ги приемам лично, защото вярвам, че по този начин мога да ви предам и част от моята емоция, защото както ви... всъщност аз не съм разказала. Миналата седмица... Разказвай, те вместо видеята не са шалала. Миналата седмица на пазара на Младост 1 се запознах с една дама, която гледа нашите видеа покрай мъжа си, която каза, аз... съм те проучила, знам толкова много неща за теб, говорила съм с твои колеги, всички са казали само добри думи и са и казали, че някога някъде ще ме засече, няма начин да не ме види и веднага ще ме познае. И аз както си бях на каста в магазина, тази жена каза, аз те познавам и ще те изчакам отвън. Което, да, имаше го лекия момент на изненада, на страх не мога да кажа, защото жената изглеждаше много добронамерена. И се оказа, че е такава. Поговорихме си 15 минути. И сега, тази вечер, на фона на всичкия кръг, който ни се случва от понеделник... Ти обяснила ли си, между другото, за какво става въпрос, за кой кръг? Да. Става, просто обяснила си. Да. Добре. Окей. И какво става? Защото аз съм... Защото дедо се прибира, днес е ходил при Миро. И като е ходил при Миро, Миро беше ходил при една дама да прави баня. Това... е за Дидо и Кали от Ангелина, която надявам се няма да ни се разсърди, ако прочетем текста, който ни е написала. Както четем негативните коментари, така смятам, че трябва да прочетем и добрите думи. Нещо, което вижте на каква хартия е написано. Нещо, което е изключително... В смисъл, буквално е хванала първата книга, скъсала е страницата, е супер импулсивно и е написано на ръка. Така че само да кажа, че нашите видеа, които някои хора не ги кефят, те може би не са за вас. Те са за такива хора, като тази дама и като всички други, които ни подкрепят и пишат само хубави коментари, за да виждам усмивка на лицето на моята женичка. Разбирате ли, симпатяги? Значи ние сме баба и дядо ли, Шишо? Ние сме баба и дядо. Дай бабе да те цунка. Така. Здравейте, мили и работливи млади хора. Възхищавам ви се, макар че не пиша в коментарите. Когато ви гледам, все едно ви познавам. Намирам някакво сходство с вас. И аз съм ентусиаст земеделка, с лек уклон към кошарството. Ама нали съм силелка и така си беше някога. Ценя старата архитектура, старите качествени мебели и онези красиви, строговани или ръчно изработени елементи. Кали, аз съм онази жена, която ви разкри по телефона, за да ми дадете контакт с Миро. Много благодаря. И той има златни ръце като вас и работи здраво. Желая ви, мили деца, здраве, сили и ентусиазъм. Млади и задружни сте, само напред и успех във всичко. Леля Ангелина. И това го прочетох не за да разберете, че сме работливи, а за да прочетете... И млади. И млади. А да чуете, че жената е останала много доволна от работата на Миро. Е, не само за това. В смисъл за милия жест. Значи... И да разберете, че всички трябва да ни плащате подаръци. Хората са разбрали защо сме го прочели. Благодариме на Леля Ангелина за добрите пожелания, за подаръците, които получихме. Миро ни ги предаде. Спомена ни, че си останала много доволна от това, което е свършил, въпреки че не е съвсем готов. И специално да ти поздравим от нашия ефир и да аз лично да ти благодаря за това, което виждам тук до мен. В смисъл, усмивката на жена ми е най-безценното нещо за мен, така че благодаря. Аз сега ще се разрева накрая. Няма да ревеш. Да. Ма ревни, да пусни някоя сълза, може някоя се абонира. Да се дигнат абонатите. Да.
Ами вижте сега, аз съм на мнение, че човек, когато прави нещо с сърце и с душа, той влага енергията си както за хубавите неща, така и за лошите неща. Ги приема малко по-навътре. Може би проблема си е в мен. Не казвам, че проблема е във вас. Всеки има право на мнение, както и аз имам право да се изразя моето мнение от този малък ефир. Да. Нали? Ми да, имаш право. Да, защото канала си е наш. И си правим каквото си искаме. Да. Да. Та, това е за сега. Да, смисъл и за господина с коментара, нали, видяхме, че е добронамерен. Нали го приема лично, че сме го споменали. Просто беше най-пресния. Да, просто беше най-пресния. Нали? Има и други такива леко хапливи или заядливи коментарчета. Няма лошо. Няма лошо, но по принцип той не е упоменал точно какво не му харесва, нали? В смисъл, аз знам под кое видео е написано това нещо. Това нещо е една седмица с мен и това видео стартира. То стартира. Това е увода, за да ви въведеме, нали? Ние направихме видео буквално от 2-3 дена, което стана час и половина. И реално решихме да го разцепиме на порциики, за да ви го поднесеме, нали, по-кратичко и по-стегнато. И всъщност господина е изгледал увода, защото ако този господин е изгледал и това днешното видео, което споделихме, е така от нищото, просто непланирано видео, просто то се случва. Ние не знаем, аз не знаех днес къде отивам, Кали не знаеше, че колата ще й се щупи. И... Ама то цялата тази история с колата, ти не знам дали си разказал. Тя е импулсивна, смисъл. Добре, дай да разкажем, защото не съм разказал. Давай да... Само да смени телефоните, защото тук му пада батерията. Добре, айде. Така, сега, ако щете, вярвайте. Точно за 30 секунди преговорихме какво ще ми кажем в това видео, защото ние с Калина не сме се виждали. От кога? От вчера, когато аз цял ден бях на работа, а ти проима проблем с колата, нали така? Да, ние си комуникирахме по месенджер, смисъл. Добре, понеже виждам, че днеска ти е тръгнала мисълта, давай разказвай ти, аз ако има нещо, само ще добавя. Какво се случи? Ами, работния ден... На 2 на 3 хората са гледали какво се е случило. Да. Да го разбера аз. Отидох на работа, нямаше никакъв проблем, качих се в колата и колата не искаше да запали. Оттам Любо дойде, даде ток, запалих колата, отидох при майстора, пих кафе с кръстницата, качвам се в колата на връщане и греда, пак не пали. Добре, че беше там поне. Така, това в колко часа се случи? Това се случи в 4:30. Когато втори път ми се обаждаш, че... Че нямам кола. Че нямаш кола. Да. Така. И оттам... Разказвай. Оттам майстора имаше човек, който беше в моята посока. Помоли го да ме докара до тук. Иначе кръстницата трябваше да ме докара. Не, че имаше нещо против. Просто да спестим движението. И човека ме докара. В 5:30 вече си бях в къщи. Така. Без кола. Без кола. Съответно бях информирала и Любо, понеже той е човека, който е компетентен по темата автомобили. Всички знаете, това човек е транспортер. И оттам какво се случва? Любчо ми звъни на мене и ми казва, тази кола трябва да влезе в сервиз. И не трябва да влезе в сервиз за 2 дена да я оправят проблема. Ами той, докато я разглеждал там, има някакви течове, има някакви щуроти. Сега преди малко се върнах между другото от майстора и той каза, че е текло някакво масло върху стартера, оттам се било умаслило нещо към акумулатора и се е появила някаква отечка и някакви такива работи. Така както ще да е, още не е ясно какво точно се случва. Та Любо ми казва, или тази кола я продаваме така за някакви ниски пари, къси, оставите с телефон малко, или и си купуваме нова кола, или купуваме някаква нова кола, в смисъл още една кола, за да може тази да влезе в сервис, да се рециклира за определен период от време и да след това да си я караме, да кажем, още 5 години, което пак е някаква инвестиция. Добре. Това и се какво чува. Се случи след това? Това се чува. Да, така е. Казвай, какво се случи после? И дедо ми праща снимка на едно Пежо. В колко часа? Ми към 8. А ти в колко ми писа? Не знам. Към 4:30, 5. Да. Аз ти значи от 5, тогава, да. От
От 5 до 8? От 5 до 8 аз бях купил колата вече. Докато съм на работа. Разбирате ли? И тук, нали, поздрави на Любчо, поздрави на колежката, където замаза положението. Поздрави на Леля Снежка, която изповяда сделката съвсем случайно. Та, това, което ви загатнах, докато ви показах буса на Любо днеска, беше новата ни количка, която временно ще закрепи положението. Буса на Миро. Да, Миро, защо има нов бус? Защото каза буса на Любо. Да, Любо няма бус все още, само Миро има. Те знаят хората за какво говоря, защото днеска... да, го показахме. Та, Любо има нов бус от днеска, а аз имам... Трета кола. Трета кола от вчера. Абе, милионер човек! В която... Той YouTube. В която ще ви я покажем в някои от следващите видеа. След като аз я измия утре. Да, малко да я поизмиеме. Мисля, че сме направили добра сделка като цяло. Ефтино сме я взимали, за да може да оправиме Хондата, тъй като у нас не трябва автомобил 4x4. Знаете, че буса също трябва да влезе в сервис, за да оправиме климатика, защото той остана само да се оправи. И ние сме вързани, защото ние не можем да бъдем без кола. Така че взимахме временно трета не, количка. Можем да бъдем без кола, ако не ходим никъде. Да. Въпросът е, че за да ходим на работа и да изкарваме пари, които да инвестираме в къщата, ние трябва да ходим на работа. Да. Това е причината. Та горе-долу, така се разви вчерашния ден и цялото това видео, което гледате днес. Да. Добре. Та, затова двора все още не е изметен. Само да, да успокоя. И очакваме зрители. Миро и Люси да се появят, така че ще изчакаме и тях. Сега е толкова часа. Да. И с тях ще сложим финал на това видео. Да. Гатънка, ще има ли? Ще има. Дай да я прочитам. Това само се включи, бе. Не знам как. Добре. Само да кажем, нали, как се случи идеята за това да ги четеме тези гатъки, тъй като вижте книгата в какво състояние е. Общо взето изстрадала е доста, но са български народни гатънки, така че подаваме ви поредната гатънка. Дано някой да познае в коментарите. Малки юначета с църни кълпачета в затвора лежат. Що е то? Пишете долу в коментарите. Ето го и майстор Миро, и Люси, и Кали. Най-добрият майстор. И мен. И втория най-добър майстор. Да, така е. Има още какво да се желая. От кое? От дедули. От най-добрият майстор, нали? И от двамата. Добре, Миро. Човек се учи докато е жив. Окей. Казвай чао и да затваряме видеото. Чао. Чао.